Благодаря. Уважаеми колеги, уважаема госпожо председател, не само в България искаме да се въведе машинно гласуване. Тук и колегите казаха, повече от половината свят се гласува с машини. САЩ, Белгия, Русия. Има машинно отчитане, може да се смеете, ама проверете. Може да се смеете, ама проверете, защото нямате аргументи. Но никъде в света няма такъв голям брой недействителни бюлетини. Колегата Стойнев каза на последните избори 460 хиляди. На последните парламентарни избори 160 хиляди недействителни бюлетини. Това са близо две парламентарни групи в този парламент. 160 хиляди недействителни бюлетини. Къде другаде по света има толкова недействителни бюлетини, толкова сгрешени протоколи? Отговорът е никъде. Никъде. Правото на българските граждани, понеже за него споменахте, да, всеки има активно и пасивно избирателно право. Но ние сме длъжни като законодател да осигурим такъв процес, че реално да бъде отчетен вота на всеки един български гражданин, а не да бъде недействителен. 160 хиляди, 460 хиляди недействителни бюлетини. Всеки 9 от 10 протокола сгрешени. Това е при вашия изборен кодекс, при ваша администрация. За това ли сега се опитвате да прехвърлите цялата отговорност на Централната избирателна комисия? За това ли сега вече бившия председател на Централната избирателна комисия подаде оставка? Защото този процес, който предстои изборен, каквито да са видови избори, той тръгва с фалстарт, защото така сте го заложили в самия закон. Благодаря ви.